И здравейте хора, аз съм Марти и днес ще играем малко Kit Battle срещу този пич. И срещу този. Кажете ми да започваме. Да, това очевидно е хак. Да знаете, играя в Minecraft, ако го играете. Ако не го играете, ще остава линк в описанието. IP-то. Но виждате само как просто минавам и той вече започва да удря. Това вече се знае, че е килаура. Но още малко ще поиграя срещу този човек, защото... О, убихме го. Интересно. Хакер. Никой не казва хай на YouTube. Аз не съм известен. Ето виждате, оцеляли го, веднага поглежда към мен. Той се телепортира. Той си мисли, че не го виждам, а той всъщност е и там. Чакай. Хо. Тин. Айде. С това ще му скочим. Само на този. Да. Очевидно този е хак. Виждате, този е с диамантена броня. С диамантена броня. А този просто го уби. Това не е реално. И двамата са хакери. Виждате. Мисля да ги наблюдаваме. Просто да запомните имената. Виждате, аз нищо не мога да направя по въпрос. Той очевидно е хак. Виждате, двамата се бият. И никой не може да победи другия. Аз съм много прислака. Ето виждате, аз ще му скоча на тоя владат в гръб. Да го бием, но виждате, никакъв шанс. Лагна ми. И аз естествено умрях. Ми хора, това ще е този епизод. Съжалявам, че ще е толкова кратък, просто има хакери и няма как да продължа епизода. Когато се махнат, тогава ще... във втори епизод, но просто съжалявам. Но ето, запомнете имената, тия тримата са хакери. Ето го, Fire454545 е хак. C4 Meron 55 също е хак и TH3 Pro му е нещо си и той е хак. А просто след тия са хакове. Ето ги. Първите двама са хакове. И Fire 454545. Това беше от мен. Дано съм помогнал и на сървъра да ги бамне тези хакери. Те не заслужават да са тук. Виждате онзи как си флайкаутиран изчезна със скоростта на светлината. Чао хора. Дано ви е харесало да наблюдавате хакери, които очевидно не могат да играят и затова използват хак. Аре, чао. Беше интересно. Ето, той просто си удря. Чао!